Добре дошли в нови епизод на Натурални дни. Днес ще говорим за Лазар Ангелов. Той беше предложен от много от вас. Мисля, че той е най-популярният българин в фитнес индустрията. Има милиони последователи по социалните мрежи и на няколко пъти е споменавал, че е напълно натурален. Първо ще отидем на неговия YouTube канал. Първото видео, което е качил на него, е от преди 14 години, което е било 2006 година. Като на първия клип, първите два клипа, които е качил, просто тренира и си мисля, че още тогава, 2006 година, е употребявал анаболни стероиди. И сега ще ви обясня защо. Още на първите клипове неговата физика изглежда доста впечатляващо. Личи се, че тогава не е имал размерите, които постига по-късно през кариерата си. Но самия мускул изглежда пълен, изглежда напомпен. Това не е начинът, по който изглеждат мускулите, когато процентът под който има мазнините е толкова нисък, колкото е неговия в случая. Няма знаци за гинекомастия, което е супер, явно се е погрил за това. Не мисля, че е употребявал кой знае какво през този период. Факта, че мисля, че е приемал тогава, значи, че е прекалявал. Съдейки по клиповете, най-вероятно е приемал нещо съвсем малко за твърдост. Опрени, всички анаболни стероиди дават опрен вид на мускула, но някои от тях дават този приятен козметичен ефект, при който мускула изглежда все едно постоянно е напомпен, като Мастерон, вашата любима стромба, Римоболан, Анавар. Всички тези медикаменти ви дават този вид. Тези медикаменти биват използвани от културистите преди състезание, за да постигнат този вид. И мисля, че Лазар е употребявал някой от тях през този период. Другото интересно е, че третия клип е от състезанието му през 2006 година, тогава състезава за първи път. И в това видео той споменава, че културизма в България не си заслужава, защото подготовката излиза доста скъпо, а няма никаква възвръщаемост. Та, нека помислим върху това, което е казал. Какво точно излиза скъпо подготовката, ако ти наистина си натурален? Да, храната може да излезе скъпа на моменти, но нека бъдем искрени, мисля, че в конкретни случаи Лазар Ангелов визира анаболните стероиди. Те наистина могат да изгледат доста скъпо, особено ако се подготвя за състезание. 2012 година е качил видео, заглавено Лазар Ангелов is too shredded for YouTube, където показва физиката си, където е наистина в брутална форма. И от 2006 до 2012 личи се, че е качил мускулна маса, определено не е нищо шокиращо. Процента подкожни мазнини е също толкова нисък, колкото 2006 година, но само забележете физиката му, той е брутално нарязан, мускулите изглеждат пълни, напомпени. И някои хора тук ще кажат, той може би се е напомпил преди снимките. И да, най-вероятно го е направил, но отново, ако натурален културист падне този нисък процент подкожни мазнини, не виждам как ще задържи такова количество мускулна маса, колкото има Лазар в конкретния клип. Отново има този вид, при който кожата все едно е залепнала за мускула. Тук отново най-вероятно е използвал нещо за твърдост, както през 2006 година. Отново не мисля, че е взимал големи дози, мисля, че има страхотна генетика, но не виждам как някой ще изглежда по този начин без намесата на анаболни стероиди. А и на този етап той вече е започнал да става доста популярен. Тук идват и парите, които са голям фактор. В мига, в който твоето финансово състояние започне да зависи от външния ти вид, все едно не ти остава избор, защото знаеш, че ако изглеждаш по-добре, ще правиш и повече пари. Просто забележете за каква физика говорим. Има видео с трансформацията си, което има над 7 милиона гледания. Където показва, нали, как си е трансформирал тялото, но за жалост първо показва снимки от преди да започне да занимава сериозно с фитнес, когато все още занимава с баскетбол, и изведнъж поства клипа, където тренира рамо, така че не можем да видим колко време точно му отнело да качи тази мускулна маса,
2014 година е качил видео от Египет, където гостува заедно с други фитнес модели, като Сержи Констанс и Тави Кастро, за които може да се съгласим, че определено не са натурални. На този етап Лазар Ангелов е супер популярен, вече си изкарва прехраната за външния вид, а колкото по-добре изглеждаш, толкова повече пари ще изкараш. Аз не виждам как някой не би употребил анаболни стероиди, просто не го виждам като опция. Също така му проверих и Fat Free Mass Index, който излезе на почти 26. Всичко над 24 е съмнително, а всичко над 25 човека на 100% е употребявал анаболни стероиди. Съдейки по това как му е еволюирала физиката през годините, не мисля, че е използвал кой знае какво. Дори смея да заявя, че средностатистическият трениращ в залата в България най-вероятно е използвал повече отколкото Лазар Ангелов. Макар и Лазар Ангелов да изглежда по-добре от 99% от трениращите. Та в крайна сметка аз не мисля, че Лазар Ангелов е натурален. Това ще е всичко за днес. Надявам се ви е било интересно. Не забравяйте да се абонирате за канала и също така да ме последвате в Instagram, който ще е в един от двата ъгъла, където може да ми давате предложение за това, кой сте да видите. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път!